Здравейте на всички, Румен Тодоров от Ямбол. Току-що станах член на това прекрасно сдружение. Отдавна мечтаех, една моя сбъдната мечта. Невероятни хора и невероятно гостоприемство. Искам да поздравя специално господин Йорданов, Мартин Йорданов. Невероятно впечатление ми направи един ценител на българското изкуство, един ценител на българщината, един човек, който лично аз искам да поздравя с нещо ямболско, защото аз съм от Ямбол. Ако не е друго, това са ямболските подадани. Разсъди се, малка и мълба, ой ти дойде, малка ладе, а баща си на майка си, ой коладе, мой коладе, се, малка и мълба, ой коладе, мой коладе, на баща си, на майка си, ой коладе, мой коладе. Отпусти го! Michael Jackson.